Е, сега стигаме до нашата нова рубрика в Фокус. Първият пилот в нея – Игнат Исаев, един от най-зрелищните участници в българския рали шампионат, спечелил отново прозвището най-бързия пилот на Лада в рали България. В крайното класиране в клас А6, общото класиране, Исаев е 6-ти за българския шампионат, 5-ти. Най-бързият пилот на Лада, както ви казах, последна година за тези автомобили, тъй като хомологацията им изтича в края на сезона. Игнате, как изглежда битката в А6 от малко по-задна позиция, зад суперите? С суперите не може да се бориме, караме си колкото може Ладата, пък другото каквото стане. Но за сега сме доволни, смисъл такъв, че ралито беше дълго, тежко, технически проблеми имахме малко, но справихме се и завършихме. Отново един от най-зрелищните полуцешките, доволен ли си от карането си? Не знам, аз не мога да преценя. Хората, които гледат, надявам се да им доставям удоволствие и за напред да е така. Ще караме бързо, пък другото ще видим.